Микрофони. Един ден преди стартирането официално на предизборната кампания за парламент, политическа партия ГЕРБ е единствената, която ще представи управленската си програма за един следващ управленски мандат. Тук част от колегите и експерти, които работиха, за да може действително днес да бъде представен една програма, която действително ще даде възможност за очертаването на европейското развитие на България. И разбира се, всичко това, което постигнахме през последните 8 години, е действително в местната и в изпълнителната власт. Имаме център, ясно управление, да градим България и да постигнем това, което всъщност успяхме да направим в управленските мандати, както в местната, така също и в изпълнителната власт. Това, което е по-важно, че политическа партия ГЕРБ си направи изводи и за грешките, и за слабостите, които имаше за всичките тези години. Това, което направихме за тези 8 години, е да спечелим доверието на българските граждани, но и да го запазим. Това го направихме в условията на управление и в опозиция. И днес повече от всякога България се нуждае от стабилно управление. За да има стабилност, трябва да има сигурност днес и за следващите години. Стабилността е да има работещи институции. Стабилността е да се създават повече работни места. Стабилността е българските граждани да виждат своята перспектива за своят личен и професионален живот. Разбира се, когато говорим за секторни политики, когато говорим за управленски мандат, няма как да разпоменем, че за последната една година България загуби много. България загуби посока, България загуби доверие на европейските ни партньори, на евроатлантическите ни партньори. България се отклони от пътя за европейско развитие като страна членка в Европейския съюз. Точно затова и днес ще бъдат представени основните акценти пред вас, журналистите, на управленската ни програма. Тя беше координирана в изработването и от Томислав Дончев, Роми Пачварова и всички колеги, които виждате днес тук. Но екипите, които работиха по изработването на тези сектори политики и цялостният модел за едно бъдещо управление, мога да кажа, че те са много и няма как да ги съберем в тази зала. Но това, което е изключително важно да се знае, е, че политическа партия ГЕРБ натрупа управленски опит, натрупа много знания и разбира се, в един следващ управленски мандат ние можем да носим тази отговорност, която българските граждани очакват да я носят тези, които управляват. Управлението не е самоцел. Ние разбираме управлението като форма да имаме действително възможност да реализираме политически и управленски решения в център дясно и за това сме лидерът в този политически спектър и сме част от най-голямото европейско семейство, Европейската народна партия. Аз искам да дам думата на Томислав Дончев, след което постепенно ще имате възможност да чуете и останалите колеги за основните акценти в управленската ни програма и разбира се, след това ще бъдем готови да отговаряме на въпроси, които ви имате към всички секторни политики. Благодаря. Залата е малка, за да събере целият екип, който е участвал в разработването на програмата. Защото всички политики като механика са подготвени от десетки експерти, много от които днес са тук. Но целите, принципите, задачите не са съвсем наша заслуга. Те са ни възложени от десетките или стотици
хиляди български граждани, с които се срещахме, говорихме и кореспондирахме през последните месеци. Започвам с това, че при нас няма нужда от въпроса кой, защото е ясно кои сме. Ясно е кой носи цялата отговорност за всичко сторено и за всичко несторено. Днес със сигурност нямаме нужда от представяне. Но нека да напомня, че след години опит в местната и централната власт, опит на европейско ниво, след редица предизвикателства, след грешки, след пропуски, след успехи, след постижения, след системните опити да бъдем унищожени през последната година, днес сме по-силни, по-можещи. Най-важното, днес сме по-мъдри от вчера. Влизаме в битката за властта не заради самата власт, а защото знаем какъв е правилният път. И защото имаме силата да го извървим. Преди отделните сектори, преди промените в държавното управление, има една голяма задача. Тя е толкова голяма, колкото понякога голямо е общественото недоверие или гневът. На нас ни е необходима обществена и политическа среда, в която истината е ценност, в която да се говори с аргументи, среда, в която лъжата да се наказва, среда, в която има памет, има отговорност. Съзнаваме, че промяната започва с това самите ние да бъдем на висотата на собствените си цели и принципи. Да говорим истината, дори когато всички останали лъжат. Да следваме разума, дори всички останали да се отбиват от популизма. И да излъчваме сигурност и спокойствие, дори политическата истерия да се е превърнала в стандарт. Днес ще гледаме напред, а не назад. Само че пътят напред минава през признанието, че за последната година и няколко месеца България загуби много. Загуби възможности, загуби посока, загуби доверие, а най-вече загуби време. Време за работа, време за градеж. Затова днес е редно да кажем, че е време. Време е отново за работа и е време за реформи. Време е да заменим задкулисието с прозрачност, арогантността с отговорност, незнанието с експертиза, хаоса с стабилност, нерешителността с воля и разрушението с съзидание. Време е да върнем България на европейския път на развитие. Европейският път на развитие започва с стабилността. Само върху солидния фундамент на стабилността може да се градира растяща икономика. Само когато има стабилност, и гражданите, и бизнес могат да планират и да осъществяват своите дългосрочни намерения. Само въз основа на стабилността държавата може да бъде сигурен и прогнозируем партньор, а не церемониал майстор на неприятните изненади. Опасна е тенденцията, ако някой претендира, че може да говори от името на България. Само че усети за самочувствието. Аз днес мога да кажа, че България има нужда от сигурност, има нужда от спокойствие, има нужда от стабилност. България има нужда от това да следва ясни цели и ясни приоритети. Всички функции и институции на държавата, които през последната една година бяха в безпорядък, трябва да бъдат възстановени и да работят в полза на хората. Длъжни сме да направим България добро място за живеене. Сигурна, стабилна и спокойна държава. Без този резултат, което и да е политическо или държавническо усилие, няма абсолютно никакъв смисъл. Цялата политическа и държавна система трябва да бъде реорганизирана. И
трябва да бъде подобрено. За да не се оказваме периодично в ситуацията, че съществуват опити демокрацията да бъде заменена или подменена. 7 години след членство на България в Европейския съюз, страната все още има нужда от модернизация. Днес никой не може да управлява, гледайки върховете на обувките си. Всяко действие, всяка стъпка, всяка реформа, всяка политика, дори да бъдат ориентирани към конкретна, конюнктурна, днешна цел или предизвикателство, трябва да бъдат съобразени с големите стратегически приоритети, които има България. На първо място, усилията за подобряване на демографската картина. След това, гарантиране на международната сигурност на страната и запазване на геополитическата ориентация. Адекватното участие на България в променящия се Европейски съюз. Тук България трябва да произвежда предложения и решения, не просто да бъде послушен зрител. Дигитална икономика, основана на знанието и на иновациите. И необходимостта всяка политика да бъде преформулирана с оглед предизвикателствата на измененията на климата. Както социалната политика не е патент на социалистите, така и реформите не са запазени само за реформаторите. Редица сектори не отговарят на нуждите и на изискванията на гражданите. Като услуги, като организация, като публичност, като контрол. Нещо по-лошо. Освен, че там потъват парите на данъкоплатците, най-сигурният пенек за нереформиран сектор е, че дори ние да увеличим финансирането за него, с това услугата не става по-добра. Нека да напомня, че реформите не са извънредно събитие, те са част от ангажиментите на един добър управленец. Те са част от живота. Започваме с самото държавно управление. Тръгваме от императива на доброто управление като принцип. Продължаваме с гражданското участие като норма. И стигаме до електронното управление като метод. След това трябва да продължим с енергетиката, с социалната сфера, с здравеопазването, с образованието и да приключим на защо не да започнем с истинската фискална децентрализация. Кой е? Основна задача на едно бъдещо стабилно управление е да подреди публичните финанси. Да върне стабилността в публичните финанси. За да спрем да трупаме дългове, които се пишат на сметката на следващото поколение. Ние сме го правили, знаем как се прави, можем да го направим и сега. Не сме съгласни обаче с отстъплението от действащия модел на данъчна политика. Вярваме, че сегашната система на облагане на доходите на физическите лица е най-удачна за българското общество. Смятаме, че пропорционално разпределя тежестта и е най-справедлива. Затова ние няма да отстъпим от действащото пропорционално облагане на доходите на физическите лица. Нещо повече. Ще прилагаме най-низките възможности, най-низките допустими в Европейския съюз акцизни ставки, за да можем да не натоварваме допълнително доходите на гражданите. Имаме проблеми с приходите. Заявките на предходните управляващи, че знаят как да се справят с този проблем, доведоха до безпрецедентни нива на дефицит. Ние смятаме, че обединението на НАП и агенция Митници е едно добро решение в тази посока. В най-голямата сива икономика в Европейския съюз, подобряването на координацията между отделните звена ще даде възможност да се избегне до голяма степен възможността за кражби, покриване на данъци и контрабанда. Целта не е да спестим средства. Целта е да увеличим ресурса на държавата да събира приходите си. По-високата финансова самостоятелност на общините е важна за нас. Затова ние ще създадем механизъм, с който те да могат да определят в полза на местните бюджети
по тяхна преценка, разбира се, добавка към данъка върху доходите на физическите лица, който да остава на разположение в общините. По този начин, освен че ще правят децентрализирана икономическа политика, те за пръв път ще могат да правят децентрализирана данъчна политика по отношение на прякото облагане на доходите. Стабилността на публичните финанси не означава замразяване на доходите. Напротив, няма да замразяваме доходите и те ще растат. Но стабилността на публичните финанси означава доходите да растат пропорционално на това, което произвеждаме. Да растат не на база на популистски решения и обещания в една конюнктурна предизборна кампания, а на база на ръст на икономиката и увеличение на реалната покупателна способност на нашите доходи. Ще подобрим капацитета на държавата да привлича инвестиции. Икономическият министър повече няма да се занимава с енергетика. България ще има икономически министър. Той се занимава с привличане на инвестиции, с представяне на Република България в местата, където има много ресурс за инвестиции. И най-вече ще го освободим от енергетиката, която има нужда от специално внимание. Администрацията трябва да увеличи доверието в себе си. Поемаме ангажимент всички назначения в администрацията да минават през прозрачни и публични конкурси, основани на еднакъв принцип, независимо от нивото в административната йерархия. Това, разбира се, не е достатъчно. Затова електронното управление отново е изведено като приоритет. Конкретни стъпки в тази посока биха могли да бъдат. В кратки срокове обединяване на всички съществуващи регистри, които в момента работят в държавната администрация. Създаването на единна деловодна система в държавната администрация, която ще увеличи прозрачността на всички административни производства. И в кратки срокове, съвсем постижима цел, всички лицензионни и регистрационни режими, регламентирани от нашето законодателство, ще се управляват само електронно. Без пряк сблъсък на гражданите и бизнеса с публичната администрация. Социалната политика не противоречи на дясното. Социалната политика не противоречи на стабилността на държавата. Напротив, най-богатите и най-стабилни европейски икономики имат най-силната социална политика. За нас обаче са необходими нови решения и модернизиране. Ще продължим пенсионната реформа, внимателно анализирайки всички компоненти на системата и променяйки ги, така че тя да бъде по-устойчива и с времето да гарантира по-добро заместване на доходите от пенсия спрямо доходите от труда. Имаме работещо решение и по отношение на ранното пенсиониране на категорийните работници. Изборът дали да се пенсионират от професионалните пенсионни фондове или от държавното обществено осигуряване ще гарантира максимална степен техния интерес. Програмите за заетост и преквалификация трябва да бъдат максимално вързани с потребностите на пазара на труда. Те трябва да допълват създадена вече заетост, за да има устойчивост. Те трябва да добавят стойност към съществуваща заетост, а не да бъдат в краткосрочни програми на общините, които в момента, в който финансирането от държавата престане, изчезват. За нас е важно да потвърдим тридетния модел и да го стимулираме. Затова ще увеличим интензитета на подпомагане на първите три деца. И ще намалим интензитета на семейното подпомагане на семействата с повече от три деца след трети. Реформата в здравеопазването е болезнена и осъзната необходимост. Там промените трябва да бъдат много внимателни, но и същевременно много решителни. Прецизирането и оптимизирането на бюджета на здравноосигурителната каса ще се наложи още до края на тази година. Оттам нататък оптимизацията на държавните болници чрез въвеждане на единни стандарти за тяхното управление ще намали до голяма степен
сегашните лоши практики в някои лечебни заведения, където са били ресурс. Макар и не веднага, но ние вярваме, че въвеждането на диагностично свързани продукти е по-модерния и по-правилен начин за финансиране на болничната помощ, който трябва да замести действащите в момента клинични пътеки. Отдавна утвърден в Европа модел в спешната помощ да не работят скъпо платени и дълго обучавани доктори по медицина, а достатъчно добре обучени млади парамедици, е крайно време да бъде установен и в България. По този начин не само ще решим проблема с липсата на кадри, но и ще концентрираме специалистите точно където им е местото. Разбира се, подобряването на събираемостта на здравните вноски винаги е проблем, откакто имаме здравноосигурителни вноски и здравноосигурителна каса. С много прецизни и премерени законодателни промени и административни такива ще ограничим отпадането от здравно осигуряване или изборът на хората да се осигуряват здравно само когато преценят, че имат нужда от медицински грижи. Не на последно място. Достъпът до инвитро процедури ще бъде ограничен единствен и само от медицинска целесъобразност. Колкото са необходими ресурсите, за да може всеки един български гражданин да получи тази медицинска помощ, ще бъдат осигурени. Без ограничения. Всичко това няма как да стане без развитието на една модерна инфраструктура. Говорейки за инфраструктура, не трябва да забравиме, че всъщност именно пътната, железопътната инфраструктура, това е част от кръвоносната система, която подкрепя икономиката и която дава възможност за нейното развитие. Именно за това основен приоритет в частта пътна инфраструктура, това е магистрала Хемус. Нейното окончателно завършване в пълнота, направлението София-Варна. Изключително важен стратегически проект. Проект, който не е самоцелен. Не е самоцелно строителството на пътища и на магистрали. Строителството на този проект, строителството на тази магистрала ще даде възможност да преодолеем голямото различие между Северна и Южна България. Ще даде възможност да направим така, че да има повече инвестиции, работни места, по-добра свързаност на всички населени места по това направление. И това е само част от мерките за развитие на инфраструктурата, които предвиждаме. Безспорно, като част от тези мерки е довършването и на магистрала Струма, и на магистрала Смарица, за съжаление, със сериозно забавяне към днешния момент. Довършване и на всички останали и пътни, и железопътни проекти, финансирани с европейски и национални средства. Говорейки за инфраструктура, не трябва да забравяме какво се случи последната година. Европейските фондове бяха спрени, българските общини, българските градове, населени места останаха без инвестиции, останаха разкопани градове, стотици хиляди работници без работа, без заплати, благодарение на безхаберието, което имаше с тази една година. Затова основен приоритет е отблокиране на спрените европейски фондове и за регионално развитие, и за околна среда, незабавно възобновяване на плащанията и най-важното – стартиране на средствата от европейската солидарност от новия програмен период и за регионално развитие, и за околна среда, незабавно, за да могат отново общините, населените места да получат своята подкрепа и за градско развитие, за градски транспорт, ремонт на училища, детски градини и цялостна инфраструктура на българските населени места, българските общини, които напоследък останаха забравени, останаха без подкрепа. Като част от мерките за градско развитие, за развитие на общините, не трябва да забравим и водната инфраструктура. В 21 век все още имаме области с режим на вода. Именно за това ще инвестираме усилия с приоритет към тези области. Като част от цялостната ни визия и стратегия за развитие на водния сектор, за неговата оптимизация, за повече водопроводна канализация, пречиствателни съоръжения, съоръжения за пречистване и на отпадъците. Всичко това е част от една дългосрочна програма и стратегия, която имаме заложена в нашите приоритети. И не само това,
развитие на енергийната ефективност от жилищните сгради. Тук Белян ще се включи след мен, но използвам случая да кажа, че това, което се случи по отношение на общини, на региони, на регионално развитие и инвестиции, това беше блокаж заради изкуствено разделеното Министерство на регионалното развитие. Така че там, за разлика от това, което се каза, да, ще имам отделен министър на икономиката, но ще върнем справедливостта, ще съберем обратно Министерство на Министерство на регионалното развитие с Министерство на инвестиционното проектиране. Това недоразумение, което се случи, бяха отнети правомощия на общини, ще върнем правомощията на общините, ще върнем обратно инвестиционния процес да се случва без забавяне и без блокиране и без разделяне на порции, нещо, което е изключително важно. Економика, енергия, благодаря. Популизма в енергетиката през последната една година очаквано доведе до катастрофа в сектора. Вече чухте, че ще има отделен министър на икономиката, което съответно означава, че ще има отделен министър на енергетиката. Този министър на енергетиката в новия кабинет трябва от първия ден да се заеме с решаване на натрупаните тежки проблеми и състоянието на дружествата в сектора. Политиката да субсидираме цената на тока с цел да правим социална политика е изключително грешна, защото тя не постига своите цели. 5% намаляване на цената на електроенергията за всички облагодетелства, както тези, които имат нужда, така и други, които могат да си позволят да плащат реалната цена на електроенергията. Трябва да бъде създаден независим и професионален регулатор, който да определя цената на електроенергията така, както тя трябва да бъде. А съответно енергийно бедните, които в България са един от основните рискове в енергетиката, да бъдат подпомагани през механизмите на бюджета. В момента в бюджета, всяка една от годините, съществуват между 80 и 90 милиона лева, които подпомагат 200 хиляди домакинства в България. Ние считаме и сме заложили в нашата програма, че тази помощ ще обхваща не 200 хиляди, а над 500 хиляди домакинства и сумата ще бъде повишена от 80-90 милиона на 300 милиона лева. По този начин енергийно бедните ще могат да бъдат реално подпомогнати с почти цялата, ако не и цялата сума, на тяхната енергийна консумация през отоплителния сезон. От друга страна, за останалите, които имат възможности и могат да си плащат цената на електроенергията, тя трябва да бъде такава, каквато и определят пазарните механизми. Разбира се, за всички останали, ние трябва в следващите 4 години да гарантираме пълна либерализация на пазара. Какво означава това? Това означава, че всеки един от тези потребители трябва да може да избира своя доставчик на електроенергия, а не да бъде зависим от електроразпределителното или газоразпределителното дружество. Енергийната бедност е само един от проблемите в енергетиката. Друг основен проблем е енергийната ефективност и най-вече енергийната неефективност на жилищните сгради. Предвиждаме създаването на мащабна програма за енергийна ефективност. И съвсем изключително упростена, за да може да бъде реализирана в кратки срокове. В рамките на тази програма ще бъдат финансирани за първите две години между многофамилните жилищни сгради с 100% безвъзмездна помощ. Общия размер на тази програма трябва да бъде 2 милиарда лева, с които 2 милиарда лева ние ще успеем да санираме повече от половината от многофамилните жилищни сгради в страната. Санирането на тези сгради има множество ефекти, не само за енергетиката, а и за икономиката, и за социалната сфера. Защото от една страна хората ще спестят между 30 и 50% от разхода за отопление на своите жилища. От друга страна, с този спестен доход, реално ще се повиши разполагаемия доход, с който те разполагат. И те ще могат да повишат своето собствено потребление, по този начин да повишат потреблението в страната, което ще доведе съответното и до по-висок икономически растеж. Схемата ще бъде изключително упростена. Единственото, което ще се иска от етажната собственост, е да предостави съгласие за направата на подобрение върху тяхната сграда. Това съгласие ще се предоставя на общините, които ще бъдат активно включени в изпълнението на програмата. Всяка една община ще прави предварителен подбор и ще избира десетки малки и средни фирми, които да работят в санирането на тези жилища, за да може програмата да се реализира изключително бързо. Най-красивото в тази програма е това, че на всеки един етап от нея ще съществува конкуренция. Както блоковете ще се конкурират кой блок първи да даде съгласие, за да почне изпълнението, безвъзмездно на 100% изпълнение на мерките за енергийна ефективност върху блока и в жилищната сграда,
така и общините ще се състезават за това да, да усвоят колкото да може повече средства от тази програма. Тази програма ще разкрие десетки хиляди работни места, ще даде работа на хиляди строителни фирми в България. Ефект от тази програма няма да бъде само в енергетиката, икономиката и социалната сфера. Тази програма реално ще направи нашите градове по-красиви, по-приветливи и ще повиши самочувствието на всеки един от нас за бъдещето развитие на държавата. Това е нещо, което в Европа е направено преди много години. Знаете, Германия бе пионер в тази програма и тази програма най-често се асоциира с това, което е направено там. Третия риск в енергетиката, това е енергийната зависимост. България, за съжаление, е енергийно зависима на 90% от доставката на енергийни ресурси. Първата стъпка в посока енергийна независимост на България ни направихме през 2012 година, когато стартирахме конкурс за търсене и проучване на дълбоко Черно море, блок Анспаро, където вече имаме първите положителни резултати за наличието на газ и според съобщението на един от членовете от консорциума ОМВ и нефт в дълбоката част на Черно море. Смятаме най-активни в ускорени срокове да продължим тази борба за енергийна независимост, като стартираме конкурсите за останалите два блока в Черно море, Силистар и Терес. И може би енергетиката не вълнува цялото общество, а само част от нея, но следващата тема, която е свързана с нашите деца и тяхното образование, стои най-високият приоритет във всяко едно българско семейство, така че давам думата на Антония. Така както за всяко едно българско семейство, така и за нас образованието и научните изследвания са ключови фактори за икономически растеж на страната. Образователната система трябва да дава перспектива на младите хора за успешна кариера тук в нашата страна. И това е наша задача. Затова ние работим за увеличаване на средствата в образованието и в науката. Работим за по-високо заплащане на учителите и за повишаване на квалификацията им, защото е доказано, че държавите, които инвестират едновременно в по-високо заплащане на учителите и на тяхната квалификация, имат най-успешните образователни системи. Работим за актуализиране на учебните програми, така че децата ни получават и практически умения. Работим за въвеждане на електронни учебници, които да бъдат разбираеми, които да бъдат интересни за децата. Работим за използването на информационните технологии в цялостния процес на обучението и в средното, и в висшето образование. Да, имаме проблеми в висшето образование и затова ние предвиждаме да обвържим 50% от субсидията на висшите училища с качеството. Предвиждаме независима външна акредитация на висшите училища, така че да гарантираме конкурентоспособност, да гарантираме едно добро българско висше образование. Работим и за това всяко едно дете да получи необходимата подкрепа за развитие, да бъде подкрепено в неговата реализация в училище и за това предвиждаме повече психолози, повече педагогически съветници, повече специалисти във всяко едно училище и във всяка една детска градина. Работим и за по-добрата връзка между училищата, университетите, науката и бизнеса. А това означава активно включване на обучението чрез работа, така нареченото главно обучение, което стана факт именно с усилията и по предложение на ГЕРБ в 42-то Народно събрание. Включва разработване на учебни програми заедно с бизнеса и въвеждане на предприемачество за всички деца, ученици и студенти. По отношение на науката, финансирането на научните изследвания съобразно приоритетите на страната ни за развитие и по този начин, чрез тези проекти, активно привличане на утвърдени български учени в чужбина, би имало висока добавена стойност и по този начин биха били най-по-добре подкрепени научните изследвания в България. Убедени сме, че доброто конкурентното образование гарантира работеща и конкурентна икономика. Гарантира успешна личностна реализация на младите хора в България. И това е целта, която сме се поставили в нашата управленска визия за образование и наука.
Знам, че имате травматичен спомен, но програмата ни през 2013 година беше в обем 220 страници. Изключително детайлно с приложение на всички изчисления. Като резултат, тя беше четена не безвестна доза усилия, основно от експерти. Днес направихме опит да сведем всички наши цели и принципи до 4 пъти по-малък текст, който да бъде разбираем от практически всички. Разбира се, колкото и да сме талантливи, не можем в рамките на половин или един час да разкажем десетки страници текст. Затова не излиза нещо, получите пълния текст на програмата. Разбира се, ще имате право да ни задавате всички въпроси, които имате. Само, че със сигурност ще бъде по-лесно не да ви кажа какво ще направим, а какво със сигурност няма да направим. Няма да отпуснем безвремие, няма да отпуснем хаос, няма да подменим целите си. Няма да определя вас. За да бъдат реализирани всички тези секторни политики, това, което ще получите, е екземпляр от управленската ни програма. Последният раздел от управленската програма са записани всички промени, които трябва да бъдат направени в законодателството на България. Точно за това в 43-то народно събрание ние ще се нуждаем от парламентарно мнозинство, което може действително да реализира всички тези реформи и всички тези секторни политики. Това, което мога да заявя, че по време на предизборната кампания и много скоро след приключване на изборния ден, ние ще бъдем готови с всичките законодателни инициативи, които трябва да бъдат реализирани. Само давам един пример с модела за сектор сигурност. Това са 6 готови проекти закона с съответните мотиви и с всички детайли от тези реформи, които трябва да бъдат реализирани. Така ще бъде във всеки един сектор и съм убеден, че действително това, което каза Томи от управленската ни програма от 2013-та, но аз искам да припомня от управленската ни програма 2009-та година, днес вие ще видите едно действително надграждане на експертния потенциал и управленска програма, която ще бъде достъпна, ще бъде реалистична и ще върне точно тази стабилност, която България днес се нуждае. Стабилна България – време. Номер 9. Първият, представяйки така основните приоритети в предизборната програма, има ли основа за широка коалиция ляво-дясно в следващия парламент за съвместна работа и също така какво от платформата си определя като най-амбициозните, но същевременно най-необходимите цели и мерки? И втория въпрос към господин Горанов и господин Добрев, съответно економика и енергетика. От представената вчера информация от служебния кабинет за състоянието по министерства и за бюджета, ако може да коментира господин Горанов и господин Добрев, анализът на министър Штонов, който каза, че покачването на тока няма само това да по някакъв начин да реши проблемите в енергетиката, ако може да коментирате. Благодаря. Много често се говори за коалиционна култура. Аз мисля, че освен за коалиционна култура, трябва да говорим и за коалиционна хигиена. Имам предвид, че безпринципните сговки като коалиции, именно последната година беше най-яркото доказателство, че не дава добър резултат. Иначе сме приели всяка парламентарна и извън парламентарна подкрепа за всички тези основни цели и принципи. И за да я взема втори път думата, много са акцентите, има такива, които са в текста, не бяха изказани днес, но основен акцент на първо място са институционалните реформи. Разделението на Министерството на економиката, енергетиката и туризма на 3, реформата в НАП и в Митниците,
новата система, която наистина гарантира финансова децентрализация и дава шанс на общините да водят местна икономическа политика. Това е изключително силен акцент. И без да претендирам, че съм изчерпателен, за мен много силен акцент е външната оценка на българските университети, което е най-силната гаранция за високо качество на висшето образование и най-смелото предложение от последните десетилетия. Колегите, разбира се, могат да отговарят. За съжаление, не се изненадахме от състоянието на публичните финанси, представено от служебния кабинет. Още при съставянето на бюджета за тази година ние алармирахме от парламентарната трибуна, че се планира предизборен бюджет, грешен бюджет, небалансиран бюджет. Това се оказа, за съжаление, твърде бързо. Още в първите месеци на 2014 година основните пупери в разходите бяха използвани със съмнителна ефективност. Не съм чул, не знам дали вие сте чули, за един завършен проект по програмата за растеж, ангажирала стотици милиони. Да, има проблем. По-голям, отколкото получавам. И затова е още по-важно, както и да се ситуира следващото народно събрание, то да излъчи едно стабилно управление. Защото ако България няма време за губене за дългосрочни решения, които са отлагани с години, България няма никакво време да си погреби в публичните финанси. А в енергетиката, това е. Ако не сме изненадани по отношение на изпълнението на бюджета, то сме изненадани по отношение на състоянието на енергетиката, защото то е по-тежко, отколкото ние знаехме. Ние мислихме, че загубата е 500 милиона на националната електрическа компания, оказа се, че тя е 920 милиона лева за една година. Това е катастрофа, която дори националната електрическа компания не може да понесе. Изненадани сме и от още нещо. Изненадани сме, че БСП подкрепят или организират протести на темата за концесията или правата за търсене и проучване на парк Плесенец. Изненадани сме, защото се оказва, че договор е подписан от тях на министър Драгомир Стойнев на 1 април 2014 година. Може ли въпрос? Следващото управление. Основният акцент ще бъде да не бъде задкулисно управлението, а да бъде прозрачно. Това, което казвате за основни приоритети в секторните политики, няма как да изведеш една секторна политика и да загърби следващата. Затова тук са в момента колегите, свързани с земеделие, екология, транспорт, отбрана, социална политика. Всяка една политика и когато искаш да реализираш един успешен управленски мандат, трябва да има интегритет. Това е целта на този отбор, който виждате тук и всички тези колеги, които работят в този силен тим, наречен политически партия. Вчера господин Борисов заяви, че ако вземете властта, Южен поток ще бъде започна да се строи през ноември. Господин Добър, каква е последно вашата позиция за Южен поток? Ще го бъде ли и добре ли за страната, в крайна сметка, това е въпросът за това да премине и да се осъществи този проект? Първо искам да уточня, че ние никога не сме си променяли позицията по отношение на Южен поток. Винаги сме казвали, че подкрепяме развитието на проекта, ако той е съобразен с европейските изисквания. Смятаме, че с активен диалог с Европейската комисия, проблемите, които стоят по отношение на спазване на европейското законодателство, могат да бъдат решени и проектът да бъде рестартиран в кратки срокове. Дали са обсъждани други структурни промени в Министерства, за изключение на тези фази, които вече обявихте? Има и други структурни промени, част от които видите в текста, не говоря само за Министерства. Колкото до информацията излязла по време на през предишните месеци, че се планира редуциране на броя на общините, искам да кажа категорично, че подобна идея в работа група дори не е обсъждана. На 30 юли беше представена секторната политика сигурност и тук са записани всички реформи, които трябва да бъдат направени и там. Дали предвиждате промяна на решението за хидрофракинг, господин Добър?
За шестовия град. Имаме мораториум по тази тема от началото на 2012, ако не се лъжа. Този мораториум трябва да се спазва. Нямаме... Не е разгледана, не е включена темата, защото нямаме промяна в нашата позиция от тогава насам. Не смятам, че трябва да се възприемат тези, които днес са пред вас, за каквото е било бъдещето на Министерство полиция. Възприемайте го като част от експертния потенциал на ГЕРБ, който днес е пред вас и представи основния център на Управленската година. Може ли да попитам нещо без микрофон? Господин Горанов, може ли да обясните точно каква част ще преотстъпите от данък общ доход на общините? При това положение ще се покриват ли от държавата 100% делегираните дейности или те ще поемат някакви ангажименти? И също, ако може малко повече подробности за тази външна акредитация на университетите. Това ще се отрази на субсидията им, кой ще я прави, на каква периодичност ще се прави? Благодаря. Ако обяснете малко повече, какво означава тази подбавка към данъка на лицата, това значи ли, че в общините, според общината, трябва допълнително за облагане, да се облагат за децентрализирано разпределение? Въпросът ви е хубав, тъй като очевидно не сме разбрани. Не говорим за преотстъпване. Не говорим за намаляване на дела на постъпващите в централния бюджет приходи от данък върху доходите на физическите лица. Говорим за даване на възможност за правене на данъчна политика от общините. Всяка община ще има възможност да прецени и да реши дали може да си позволи и дали има нужда да въведе добавка над съществуващия в момента данък върху доходите на физическите лица със същата данъчна основа, но с допълнителна ставка, която законът ще фиксира като минимум 0 и максимум, примерно казвам, 2 пункта. В този диапазон местните власти, ако преценят, биха могли да осигурят допълнителен ресурс за собствения си бюджет. Тук има не само фискални измерения и не само измерения за чиста финансова децентрализация. Тук има измерение за възможност за правене на икономическа политика и пренасочване и създаване на различни стимули за деконцентрация на активната работна сила. Затова коректното разбиране на тази мярка, така ще я прочетете и в текста на програмата, е даване на възможност на ниво закон на местните власти да определят допълнителна ставка върху доходите на физическите лица в тяхна полза. Полза на общините. Само мога да си позволя едно допълнение като инструмент в ръцете на местната власт. Това е шанс да се прави истинска икономическа политика. Ако в приоритетите на дадената община има нужда от нови детски градини, ние трябва да се отидем на половината улица. А също време няма проблем с безработицата или с инвестициите на такива общини. Тя би могла да си позволи да повиши с пункт или пункт и половина. Ако някоя община обаче отчаяно се нуждае от привличането на инвестиции, иска да запази цената на труда ниска, не тази част, която се формира от данъка, най-разумното, което би могло да се направи, е данъка да бъде държан върху лимита, без каквото иде увеличение. Но при всички случаи се създава връзка между реалната икономическа конъюнктура в дадената община и приходите в местната хазна. Убеден съм, че това е много давна чакано решение от местните власти. За решение на акредитацията на висшите училища, нека да не бъркаме акредитацията и вързваме на 50% от субсидията с тази външна оценка. Да, когато концесия и двете мерки са свързани, но трябва да направя едно уточнение. Висшите училища, част от субсидията за висшите училища, е въз основа на качеството още от 2011 година. Тогава знаете, че беше въведена, разработена рейтинговата система за висшите училища и въз основа на тази рейтингова система част от заплащането си висшите училища получават въз основа на позиционирането си в нея.
Категорично обаче този процент трябва да бъде, увеличен, ако наистина искаме да имаме едно по-добро висше образование, да задържим младите хора в България, тъй като българските висши училища вече се конкурират не висшето училище в Варна или в София, те се конкурират за всички висши училища в рамките на Европа и на света. Така че това от една страна за субсидията, да, категорично качеството трябва да се определи и въз основа на рейтинговата система, и въз основа на акредитацията. В момента висшите училища също преминават през различни акредитационни процедури. Те от една страна трябва да бъдат усъвършенствани, от друга страна обаче тази акредитация се извършва единствено и само от нашата Национална агенция за оценяване и акредитация. Пълен монопол за това отношение, така че това, което ние предвиждаме, все пак да се направи една картина, един преглед за състоянието на висшите училища, на качеството, което те предлагат от акредитационни агенции, които са членове на Европейската асоциация на тези агенции. Има един въпрос, специално за Северо-Западна България някъде. Колебзав процесът беше казан, че е приоритет, но той изключително изоставяше регион. Някакви специални мерки за догонване на региона, изравняване или поне доближаване като развитие за останалите региони на България, освен магистрала Хемус, нещо имате ли друго? Има нарочен текст, отделна глава в програмата, тя ориентира не само към Северо-Запада, а Странджа и периферните райони на страната. Става дума, разбира се, за финансиране, както държавния бюджет, така и от европейските фондове, не го свеждайте само единствено до инфраструктура. Там са интегрални мерки, свързани с подпомагане на малки и средни предприятия, както и най-значимите интервенции, тези върху качество на човешкия капитал. Нарочен текст има, може да се запознаете с него, както и колежката по-мала вероятно сте го напълно. Да, това, което мога да допълня в тази посока, нарочният текст касае именно целенасочено осигуряване на инвестиции от европейските фондове и от държавния бюджет в размер на около 1 милиард е нашето изчисление, което може да бъде осигурен не само за Северо-Западна България, а за всички по-слабо развити, за изоставащи планински и други райони, за да можем да подкрепим тяхното развитие. Пак казвам, не само инфраструктура, но и така наречените меки. Само уточнявам, че става дума за 1 милиард годишно. 1 милиард годишно в лев. Освен това е предвидена категорично възможността да се ползва един механизъм от новия регламент, така нареченото водено от общността на местно развитие, което позволява всички проекти, всички мерки, които се реализират основно, най-вече от европейските фондове, да бъдат наистина калибрирани и съобразени с нуждите, които имат съответните общности, градове или села в съответните региони. Още една добавка. Знаете, че категорично е преразгледан механизма за разпределение на финансирането. Специално в тези региони никой няма да вкарва местните власти, общините да се състезават с всичко останали за финансиране. Тоест, конкуренцията за европейско финансиране, поне за тези региони на страната, няма да бъде факт. Те ще имат гарантирано запазено за тях финансиране, защото практиката показва, че до момента те трудно удържат тази конкуренция. Разбира се, за магистрала Хемус, говоряки за Северо-Западна България, София Видин, пътя София Видин е част от основните ни приоритети. Подкрепа и развитието и най-вече след наличието на Дунав мост 2. Това е изключително важно и задължително условие. Заповядайте. Нищо не чух на секторната политика, съдебна система. Ако можете да ми кажете така вижданията и мерките за Висшия съдебен съвет, дали трябва да се раздели на две колеги за мандата на главния прокурор, дали прокуратурата да остане на съдебна система, с това са теми, които сега пак са актуални. Просто така ще трябва. Ще отворя аз, защото колегите в момента решават. Много сериозно се отнасяме към тази тема и за това да отваряме въпросите, решаваме въпросите в правосъдието с твърдението, че ще трябва да създадем Велико народно събрание или да очакваме много голямо мнозинство. Затова в програмата сме се съсредоточили в съвсем конкретни мерки, които веднага могат да бъдат проведени и включително тези мерки електронно съдно знаки за още по края на нашия мандат. Те ще разработваме тази стратегия и сега е политика и разчитаме да достигнем бързи и видими ефекти в посоката на по-бързо осигуряване на правосъдието, предоставяне на услугите в по-голяма прозрачност,
чрез електронното правосъдие. Другите мерки, които ще заложим, е въведената нова система за разпечатване на разпределение на делата, нова концепция за съдебната експертиза, за по-голяма справедливост, нов статут на съдебните заседатели, с идеята да въвлечем в цялостния процес с гражданите и естествено ще работим за нов наказателен кодекс, като някои от основните акценти в мотивите ни в тази посока са въвеждането на въвеждането на стандарти и защита правата на пострадалите от престъпления. Разбира се, големите промени в съдебната система и цялата система на правосъдие, не само казвам от тях, но те изискват съвсем друг политически подход и затова в този момент ние предпочетахме да сложим на конкретни проекти, които сега могат да бъдат. Позицията за това дали да има конституционна промяна, дали да има вид на събрание, е такъв политически подход. Той е свързан с изборни съдии, той е свързан с политическите отношения, той е свързан с много по-голям анализ. Ние много внимателно сме изчели и анализирали всички препоръки, които се дават в Китай, за страната и следваме тези. Да си взем конкретен запис, свързан с това, кои от реформите, включително на сектора по правосъдие, изискват конституционно мнозинство. И те са до голяма степен модални или зависими от това дали може да бъде събрано подобно мнозинство. Но в програмата има много категоричен запис в тази посока, ще имате възможност да запознаете с него. Също така диалог с Европейската комисия. Диалог с нашите европейски партньори и разбира се с утвърдени демокрации и държави, които са давани винаги за пример, например като Германия. В смисъл, ще търсите ли някакъв контрол над повече контрол, т.е. ще търсите ли парламентарно мнозинство за конституционна промяна без Велико народно събрание, евентуално за повече контрол, за контрол над главния прокурор и шефовете на ВАС и ВСС. Защото те са единствените, които дори президента има някакви ограничения, те са единствените фигури, които не са контролирани в държавата. Вижте, това е въпрос, който много години стои в политическия живот на страната. За това една политическа сила не може да предреши отговора. Съзнаваме този проблем и сме готови, заявяваме го, че ще водим диалог с останалите политически формации, които имат позиции в следващия парламент, за да видим кой е най-приемливия и най-възможен за реализиране вариант на този. Обмисляме също и за така, статута на Висшия съдебен съвет, дали да бъде оптимизирана и неговата работа, но много е важен диалога и политическия консенсус, за да се вземат тези решения. Това е Аз не казвам, че има нужда от конституционна промяна. Казвам, че ще някои от нещата няма. Казвам, че това ще се случи след. Тогава, когато знаем за какво. Тоест, сами няма да предприемате мерки, ще чакате. Не е реалистично. Това, което казвате, не е реалистично. Ако ние сега излеземе с едни големи твърдения по този въпрос, просто може да се разминаме с резултатите. Затова сме поели по този път да бъдем реалисти и да действаме съпко. За всички останали теми може да получите категоричен отговор в момента, в който имаме 2/3 от народно събрание. Тогава ви трябва да ви дължим категоричен отговор от нашата страна. Колеги, имаме време за още един въпрос и половина. Благодарим за внимание, приспешно ден ви пожелаваме.